Здравейте хора, аз съм Анди. Нали сещате в миналото видео как ви казах едни неща, че няма да отварям Brawl Pass, че веднага когато излезе сезона ще кача видео. Да, леко ви излагах, за да събера Brawl Pass и сега ще го отворя. Така, 22 лева. Приемам. Опа. За малко ще спра видеото. И така хора, ето го Brawl Pass-ът. Плюс 20 прогрес. What the fuck? Така, главно си взех Brawl Pass-ът заради джемовете и сега ще направя едно нещо. Ще видите, първо започваме с естествено блингът, кредити, мале, коинца. Днешното видео ще направим много неща и ще вземем много неща. Ще вземем един хайперчарж и ще вземем и мек, хора. Ще вземем мек, може би. Дано няма да вземем. Добре, в другия клип ще я вземем. Както може да видите, имам 103 джема. И от пасът имам още доста джемове за взимане. Ето ги първите 20 джема. И ми трябват само още малко за едно нещо. След малко ще видите. Ще ви скипна тъпата част, в която отварям тези тъпотиите и така. Ще се видим после. И така хора, минахме тъпата част. Отворих всичко тук и имам 173 джема. Сега да отворим старгреповете. Супер рейар, окей. 100 коинс. Коинса вече не ми е от значение. Коинса не ми трябва толкова много. Въпреки че е важен. Така. Охо! Добре, ще видим това дали ще го взема. 6000 блинк. 6000. Имам си най-добрия скин на Dynamite. Но! Сега, гледайте внимателно. Отивам тук в шопа и няма нито това, нито тия там. Аз съм ги взел безплатните. А ще вземем ето това, хора. Така. 5500 кръсти кеш. Бам! И сега какво ще направим с тях? Охо, имам 8000. Като разбира се, ще трябва да поиграем малко, за да вземем този прекрасен скин на бос, който го чакам от толкова много време. Но пък, може това да го направим в друг клип, но защото искам един скин на Фанък, понеже му нямам скин, но няма да чакам чак няколко дена и нещо, така че нека веднага да си минат тези квестове на всичко там, Трил Шоудаун и тия неща и после ще си го взема, да? Какво да прави иначе с тия кръсти кеш? И така хора, вече съм в игра. Може да видите да видите перфектно трилото ми. Тара и Крол. И Пайпър, който съм аз, разбира се. Или та не ме оцели ни един път, брат. What? Мали, много ми лагва. На вас може и да не ви показвам, но много ми лагва. Тук се набутах яко. Тук яко се набутах и умрях. Така като гледам, сигурно ще взема скина на бъс, ако нали успея да мина нивата, защото иначе. Охо, коинс! Добре, ще си апгрейд на бъс.
Окей. И какво ще правя с тези всички 10 000 коинс? Охо. Сега ще видите. Ще изхарчим цели 5000 за хайперчарджът на Search. Така. Взимаме го. И сега ще играем само с Search. Като днес му взех и левел 3 на кюфтетата. Тия. Къде са от SpongeBob на Планктон? Ако не сте гледали SpongeBob, напишете дали ви е интересно това. Аз съм го гледал и пак ми е много интересен сезона. И пак в началото нищо не разбирах. Да, аз съм много тъп. Рико, братле. Рико, брат. Рико, моля те, снимам видео. Каква кожа. И почвам да бегам, бате. Имам 2 пауъръпа. Окей, Пайпър го уби. Ей, там някой кемпи. Напишете в коментарите, вие убивали ли сте човек, който е до храст или в храст и да кемпите в храста, да дойде някакъв пичага, за да вземе пауъръпа и съответно така да го убиете. И той, нали, да не знае, че вие сте в храст. О, не! О, не! О, не! Брат, верно ли, бе? Ох, добре, значи няма да започвам стрим. Jellyfishing. Човек решава да снима видео и почва да го бият. Мале. Много е гадно просто. Между другото извадих огромен късмет, че имах и 200, за да ми стигнат с точност. И да. Забравих, че снимам видео. Може хората от вас, които гледат сега видеото ми, да напишат дали и те си имат канал и така да кажат дали и те понякога забравят, че снимат видео и нали когато роднините им си се преберат от работа и да почват да си говорят с тях и някакви такива семейни работи. Аре, умирай, бе! Тъпа. Ето, ние тук ги бием, брат. Те нямат никакъв шанс. Аз съм най-сейф от целия отбор. Защото имам супер. Ма имам един гаджет. Това не е добре. Окей. За малко да ни проваля отбора. Но... така... брат, сали ще изпращат неща в групата. Пали, бе! О, не! Тук може би няма да игра с Search. И между другото наскоро станах Gold 1 с Едгар и му взех този прекрасен пин, който задължително ще си го сложа. Ето тук това. И тук това. Като сега, разбира се, няма да игра с него, ами ще игра с... кой игра? Се оприме. Или не, с Шели. Шели е много добра саза тук. Мале, Шели е много добра. Саза тук, брат. Брат, Шели. Ние. Бол Дайнамайт и Шели. Били сме ги. Тия са ултраслаби. И ме убиха. Да. Но Бо ще вкара гол, докато
Аз се ревайвам и ще ги бием. Какво стана, бе? Брат, верно ли не можем да вкараме един гол, бе, брат? Аре, бе, брат, бе, но сте слаби моите. Брат, моите са много слаби. Дано вкараме гол. Yes! Вкарахме. Оп, гледате ли? Так. И бихме. Сега да видим на 5 в 5 какво ще направя. Тук си взех кръсти кеша. И бавно, но славно се приближаваме към ето това нещо. Просто какви видеа правех преди и какви видеа правя сега. Абонирайте се за канала. Наистина. Защото тия видеа отнемат доста време. Макар и да не е супер много, е доста. Супер много е, например, като видеята на един ютубър. Сега той да си знае и вие не правя реклама или да му спонсорирам канала. Ванкол. Той качва видеа на Brawl Stars по 50 минути, като това му се казва прекалено дълги видеа. Но такива видеа по час 40 минути, нали, с кътове, пак е нещо. Макар и да не е супер дълго, е дълго. И така вкарах го докато се обяснявам. Окей. Нашия опремо полудя. И не знам какво направи. Мелоди, внимай какво ще направиш. Мали, тук ще да закъсам. Тук закъсах. What? Трябваше да ми дадеш кила на мене да се хилна, бе, тъпо шели. Басни. 9! Джонет. Ще да кажа една лоша дума. Мале, братле. Моля ли да имам толкова малумни съотбор? Не! Не! Ако не вкараш си най-тъпият човек на света. Да, тя умря. И сега ако не вкарат... не, човек, верно ли не вкарахте, бе? Най-малумните същества на света. Нема по-тъпи от тех. Братле, нема по-тъпи от тех. Сега ако вкарат... Дано... Yes! Добре, не са сахати. Това ще ви кажа. Окей, възвърнах си малко от купите. Даже... Да, върнах си ги. И да видим дали в нещото видео стана 21 000 купи и 700 купи. В Brawl Stars. Като... Какво? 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 Сериозно ли няма да ми стигнат с 100 парички, бе, бате, бе? 100 парички! В момента съм тежко разочарован. Ама тежко. Защо, брат? Защо? Бъгна и не ми даде парите. Буквално бъгна и не ми даде парите. Мале. Супер, се оправите огромна грешка. Мале. Много ме дразнат. Много ме дразнат.
А, и между другото имаше QR код за безплатни 1000 парички. И аз го взех. И не ги изхарчих. И пак не ми стигат. За този QR код, като съм го взел един път, не мога да си фарма пари. Не са. А той е глево, какво прави, брат. Той дори не играе от Nokia с фенерче. Уби ги, бе. И почвам да бегам, бате. Аз го респавнах там. Искам някой като умре да отида към отровата и след това да избегаме така, се удари, той да се спалне в отровата и аз съм no my problem. И това ще е много яко. Окей. Бул умря. Само да знаех кога ще се респауне. Или при кой ще се респауне. В момента ние май сме с най-много. Не! Брат, не често исках да те респауна в отровата. Да, и той па се бута там. Или... Айде, бе! Ма... Брат, сериозно ли няма да стане? Ще се видим чак другия ден, когато излезе ето това нещо тук. Ето това безплатното. Чак след 19 часа. Огромен скам! Охо! Кога стигна и до тук, вече си имам мек. Колко много квестове имам. Брат, аз нищо сега не мога да взема. Абсолютно нищо. Ще се видим чак утре в... Колко часа? Абе, по некъде към обяда.